Да, време е наистина да чуем и Стойчо Стоев с първите му впечатления от матча. Какви са те? Ами, труден матч. Ние го знаехме, че ще е труден матч. От гледна точка на това, че първо създаде се доста напрежение около отбора и в самия отбор. То се виждаше така в резултат на някои, да кажем, неудачни резултати. И така имаше притеснение в футболистите, това поне което го виждах. Така не играеха така спокойно, уверени, допуснаха някои грешки, но се стараха. И второто беше важно да не допуснем евентуално в нашата врата гол. Плюс това натежа и проблема с Боровия и Ради Цонев, които не проведаха нормален така тренировъчен цикъл, да кажем, през тази седмица. Де факто само вчера тренираха по-сериозно. Видя се, че бях уморен и загубихме средата на терена. Но пък и хубавото, че използвахме тези създадени ситуации, тъй като Пирин се поразредиха в тяхната половина. И използвахме една ситуация, за да, така, да бележим така този успокояващ гол за отбора. Преди секунди мнението на Антон Велков в студиото беше, че Левски не може да си позволи лукса да отстъпва инициативата тогава, когато има минимална преднина, както бе през втората част. Поделяте ли такова мнение? Така е, по принцип е така, но аз пак казвам, видя се в средата на терена, че Боробя и Ради Цонев още не са готови. И аз знаех, те са на инжекции и това неминуемо ще ще даде отражение на играта. Плюс това в момента такава е ситуацията, че нямам вътрешни халфове, другите трябваше да стиснат зъби да изкарат, но това, че пак казвам, че не тренираха нормално през седмицата, се отрази на, така, може би, на физическата им годност и оттам така отстъпихме инициативата. Като цяло, ако погледнем на играта в малко по-общ контекст, дава ли тя повод за притеснение? Защото на практика не създадохте доста чисти положения за отбелезване на гол. Не бих казал. Плюс това аз ви казвам, аз и знам какви са проблемите в отбора, те не са малко. И беше важно тези ситуации, които евентуално ни се открият, да реализираме. Това беше по-важно, тъй като има мачове, в които е по-важно да победиш, отколкото така да покажеш кой знае каква игра. Този мач беше точно такъв. Сигурно ще прозвучи малко пресилено, но ключова ли е днешната победа на фона на това, че тя бе предшествена от две поредни равенства? Сега тук губихте с 0 на 1 в ранен етап от двубоя, показахте характер. Може ли това да бъде повратна точка? Трудно ми е да кажа дали ще е повратна точка, но едно е сигурно, че напрежението така ще изчезне в някаква степен от футболистите, тъй като когато играеш с напрежение, в един момент ти се губят голяма част от качествата, които притежаваш. Когато играеш по-спокойно и по-уверено, ти показваш и по-добро лице. Така, надявам се постепенно така да станат по-уверени в действията си, тъй като те притежават необходимите качества, за да може така с по-голяма лекота да побеждават. По пъти на логиката означава, че в следващия кръг срещу Славия не би трябвало да има толкова напрежение. Би трябвало, да. Би трябвало, но всеки матч си има някаква стойност, някаква важност и преди всеки матч си има нужното напрежение. Важно да не е повече от необходимото. Тъй като при нас наистина беше повече от необходимото. Плюс това е този ранен гол, така допълнително може би натежава в главите и в краката на футболистите, но хубавото, че се справиха с ситуациите. Успех ви пожелавам. Мерси. Това бе мнението и на Стойчо Стоев, който призна, че напрежението днес върху неговите футболисти е било повече от необходимото. Това е акцент от интервюто, което току-що завърши. Скоро ще разберем естествено и кой играш на матча, така че продължаваме с отзивите от стадион Георги Спарухов. Дали ще